Здравейте, скъпи приятели! Ето го и второто видео за днеска. Разликата ще направим към за два стационарни двигателя. Стокопликовия станал от 58 година и 30 кубиковия. Сега ще заведете да видите за какво става въпрос. Вече е сглобен. Има се основа, която става за паляне. Значи този беше 68 година. С бин карбуратор, само тук трябва да се фиксира самото възенче, не става добре, когато се дъпне, не се прибира, а този се работи, даже го запалих последните неща там, които направих за вас. Той си е оригинален, тези двигатели са ползвани и на мотоциклети тогава на Сакс, едно каменно, също е този бинк, който е. Същия двигател, той се работи, просто трябва да се почисти карбуратора и да се оправи, но това ще стане някой друг път, ето завъртам го да видите, това са стартови двигатели с манивела, ето на старите, които са, виждате тук емблемата се вижда отзад и тук пише техническите данни, работи много добре с оригиналната си свеж. И както се казва, не всичко и не винаги трябва да се пали и да работи. Знаете моята поговорка, важното е, че го има. И някой по-хубав ден ще се почисти, ще се прегледа там каквото трябва и ще заработи, когато му дойде времето. 100 кубиков и 30 кубиков. Виждате каква е разликата. Ето тази страна ще ви заведе да видите. Ето колко е мъленко това двигателче. А този колко е 3 пъти по-голям и 10 отгоре. Общо взето, ползвали са ви тогава промишлено за стопанствата и на различни места в тези години, когато не навсякъде имало ток и не навсякъде може да се използва тока. Но наистина това е интересно. И имаме още един който е основа, от който два направих, един този и другия стамбо, който го знаете 64-та година. Но красиви машинки, които за първи път има. И не съм се занимавал сега с стационарни двигатели, но в нашето хобби човек трябва да бъде и да търси винаги новото, разнообразието и това, което ще му даде нови знания и нови предимства и познания в това да се развива. Не да забием едно място с Балкан, Семсони, това е друго, няма МЗ, край, няма да го виж. И сме там, до там. Само чорба да едем, да не едем боб и други работи. Преносния смисъл. И така, стамо 30, стамо 100, 58, 68 представих днес за вас. Желая ви приятен ден. И атаката продължава. Поздрави от Мотовеси и Бог да ви пази.